колко много е това? Колко е това? А колко много е това? 600 тона захар. Колко много е това? Колкото 80 слона, най-голямата сухоземна животно на Земята. Това е количеството захар, което фабриката на Несле в София спести от 2011 година насам. 39 000 тона плодово-зеленчукови пюрета. А колко много е това? Това количество бурканчета могат да обиколят екватор, като ги подредим едно до друго. Това е количеството плодово-зеленчукови пюрета, които не се произведе през 2017 година. 16 милиона порции пълнозърнести култури. Колко е това? Повече от 500 коли! Това е количеството порции пълнозърнести култури, които Nestle произведе за 2017 година. 45 милиона порции обогатени с витамини и минерали. Колко много е това? Колкото 10 огромни сини фита. Еха! Това е количеството порции обогатени с витамини и минерали, което Nestle произведе през 2017 година.